Оставете ме да ви разкажа поне своя хал. Именувам се Захари. Първата пушка, с която аз излязох първи да гръмна сред дворът, не фана, извъкях масур. Има много изтънчени европейци. Италианци, немци, френци. Ние трябва да бъдем ангели в той село. Арнадъм. Ти не дей много да ни учиш много, защото ние глава даваме, а не оръжие. Остане направен нов! Ама на тия веки духът им беше свободен.